Значително увеличение на крайно десни инциденти в училища в Германия през последното десетилетие. В училищата в Тюрингия са отчетени значително повече расистки и крайно десни прояви през последните 10 години. Министерството на образованието съобщава, че през 2014 година имало 46 случая, а през последната година те са над 120. Тенденцията за покачване става особено силно от последните няколко години, а през първата половина на 2025 е отчетено средно по няколко случая месечно. Данните стават публични благодарение на парламентарно питане от страна на депутатка от партията Левица. В училищата зачестяват символи, нарушаващи Конституцията и терористични емблеми, като се отличават свастики по сградите и физически нападения са документирани в Ерфурт, Айзенберг и Нойхаус ам Рейнвек. Министерството работи заедно с институции като Мемориала Бухенвалд и Еврейски музей, за да се засили превенцията и да се обучат учениците чрез образователни програми извън клас.